Здравейте. Мария Велкова, трети курс музика към Софийския университет Свети Климент Охридски. Това лято прекарах в селото на майка ми, което се намира на Дунава, село Попина се казва, Силистренско. То е част от групата села, в които живее така наречения гребенски народ. Те са обичат да се наричат Великия гребенски народ. Защо? Защото това е, се счита за местното население, но тъй като има доста преселения по време на румънското робство, по време на турското робство, и техния фолклор всъщност е доста се попроменил, обогатил. Селата, в които се запазва гребенския фолклор, това са Гарлан, Попина, Ветрен, Сребърна. Като най-силно се работи в насока запазване в село Гарлан. Гребенци се наричат, тъй като младите булки са имали една като шапка, която се слага на главата, която прилича на петльов гребен. Там станах част от вокалната група, която се поддържа в моето село Попина, и от танцовия ансамбъл. Научих около 20 песни, които са местни песни, както и хората Сборенка, Ръка, Талима, Данец. Като малко да кажа за Данеца, специално за Данеца, който във всяко едно от тези села се играе по различен начин. Брои се, нали, раз, два. Като това си е типично лазерски танц, в който задължително е придружен с песни. Бидейки там, установих защо добружанските танци са именно такива, каквито са по-бавни, защото първо климата не го позволява. Там климата е доста тежък, влажен, и всъщност физически човек не се чувства способен да извършва по-резки, по-бързи движения. Както е тук в Шуплука, на Дунава. Освен климата, има много голямо значение самата молитва, която представлява всеки един танц и всяка една песен. Защото танца, всяка една стъпка е част от ежедневния труд, е част от връзката на човека с земята. И затова и имаме тези стъпки, които са по-бавни, които са с приклякане към земята, защото там хората се молят на земята да им даде плодородие, да бъде благосклонна природата към тях, за да може да е по-голяма реколтата. И всяко едно движение е свързано с посяване или събиране на плодовете, с правенето на вино, особено с жътвата. Тези натропвания с крак, с пета към земята, това е едно набиване на земята, свързане с земята и с почвата. И така. Отделно, освен от с гребенски фолклор, се интересувах доста от нашите традиции, и по-точно вече позабравените традиции, които са си променили с времето. Учих се от Розмари Демел, която е издала и книга по този повод. Стопанката на Господ се казва книгата, която силно препоръчвам. Тя обикаля цялата страна и събира познанията относно
нашата българската магия, която ние имаме, която носим в себе си. И в книгата си изписва много голяма част от ритуалите и обредите по начина, по който се спазват от старите баби, от русалиите, от наречниците. И да, няма смисъл да навлизам в подробности. Тя в книгата си описва ред празници, като Яньов ден, Илин ден, говори за Герман. А тук за Герман мога да кажа, в моето село са правили такъв ритуал. Миналата година, когато имаше голяма суша, са изработили един Герман, който са запалили на полето бабите и което е довело до, всъщност, до искания резултат, моления резултат за дъжд. Така че във всяка една област ние всъщност да пазим едно много дълбоко познание. Но искам да обърна внимание и на едно, на друго, с което се занимавам и от което се интересувам. Това е българската шевица и кодът, който се крие в нея. Ето тук е изписан кода на всяка една буква от нашата азбука. Кодът на шевицата е по-точно на везбеницата, тъй като везба се нарича струпването и повтарянето на везбеницата. Самия код е двоичен. Представлява нули и единици. И всяка една буква има запазен код. Ето. А е единица, Б е единица 0, В е 2 единици и така нататък. Като, знаеки вече този код, всяка една шевица може да бъде изработена от нас или да бъде разчетена. В случая, тук имаме една шевица, която е със значение заедно да бъдем в думи и дела. Това представлява. Шевицата се чете от центъра. Четенето започва от центъра. Като основното нещо, което трябва да се запази, е симетрията. Ето ни го центъра, след това имаме от него единица с две нули, което в кода е извинявам се, единица с три нули, едно, две, три нули. Това е Z. Запазваме симетрията, три нули, единица. И ето така, тук изписваме буквата З. Не знам дали се вижда. След това буквата А е 1. Тя запълва ето тази следващото квадратче А. Така имаме З, А. Буквата Е. Тя в кода е 2 единици 0. Ето ги, 2 единици 0. Продължаваме Е. Правим симетрията на страни. И имаме буквата Е. З, А, Е. Д е единица, нула, единица. Единица, нула, единица. Единица, нула, единица, за да се запази симетрията. И така до края се разчита цялата шевица. Това е, което научих това лято, тази година, относно нашия фолклор. Разбира се, има много, много други неща. Силно препоръчвам да погледнете Стопанката на Господ от Розмари Демео, както и на трудовете на Спас Мавров, които са отнесени към тангризма, сакралните думи в тангризма, в момента чета речника на сакралните думи в тангризма от Спас Мавров. Относно кода на шевицата, може да потърсите Лазар Бунгурев, българска везбена писменост. Също така в портал 12 в YouTube има този канал. Там се качват доста лекции на Лазар Бунгурев, както и на Розмари Демео и Спас Мавров. Това е от мен. Благодаря много!